Здравейте от Repair Service. Днес ще ви покажем как работи функцията за пращане на клиентска сервизна история. С функцията изпращане на сервизна история можете бързо и лесно да изпратите пълна сервизна история на клиента. За да изпратите сервизна история, трябва да сте въвели имейл адрес и да сте влезли в акаунта на самият клиент. С натискане на бутона "Изпрати сервизна история", системата генерира защитен линк и го праща към клиента по имейл. Чрез този линк клиентът има достъп до всички извършени ремонти, сервизни дейности, издадени фактури, история на обслужване за всички автомобили. Клиентът може лесно да проследява сервизната история от всички сервизи, които използват платформата, на едно място. Линкът е защитен и достъпен единствено за клиента, към когото е изпратен. Клиентът получава имейл с линкът към неговата сервизна история. При цъкане на линкът "Виж сервизна история", когато клиентът отвори линкът и се визуализира кода към сервизната история, на неговият имейл ще бъде изпратен еднократна парола за достъп. С тази парола за достъп той може да достъпи средата с неговата сервизна история. Имейлът, който клиентът ще получи с еднократна парола, изглежда по този начин. Това, което клиент трябва да направи, е да копира тази парола и да я постави в линка, който вече е отворен. Клиентът успешно се авентикира. Той ще отвори неговата сервизна история. Виждаме източници на история. Това са всички сервизи, в които имаме определен брой автомобили, ремонти, фактури и сервизни листа. Имаме табове с автомобили, фактури и сервизни листа. Таб автомобили по определен автомобил в определен сервиз може да видим какви ремонти са извършвани. Името на услугата, километрите, сервиза и датата, също така и сумата. Имаме фактури, разделени по сервизите, номерът на фактурата, сумата и нейният статус. Може също да я отворим. Имаме сервизни листа, в който таб имаме сервизни листи, от кой сервиз са, автомобила, кога е създаден и сумата. Могат да бъдат и отворени. Благодарим ви, че използвате платформата Repair Service BG.